Здравейте хора, аз съм Gameplay Videos и днес ще играем Happy Wheels. Започваме да играем. Ще ги наредим по рейтинг. Видим нали, кои са най-добри и най-добре оценени. Днес интернета ми е малко бавен и не знам, може да не се отвори. Ако не се отвори, ще играем Minecraft. Извинете ме, но в Minecraft ще направи първи епизод, след като съм намерил диаманти и древности, защото първият нещо се прецака и не мога да го кача в YouTube. Снимам с Camtasia Studio. Добре, ще се върна след като видя какво става с играта. Добре хора, отново съм тук и да започваме да играем. Само да си видим настройките. Добре, всичко наред. Така, започваме с този левел. Ого, има някакъв нов. Супер. Ще е с този пич. Ого, това е доста го обичам. What the fuck? Ето. Юпи. Дръс. Добре, това няма ли край? Дръж се. Така. Не! Точно край е. Добре, ще се пробвам още един път за късмет. Добре, и отново това безкрайното нещо си. Така. И сега, може би, няма да мога. Не. Не! What? What the fuck? Добре. Гуп. Да. Те също са много яки. Добре. Така. Отзад. Добре, това ще лесно. Ого, това доста го мрази. Хопето пукна. О, какъв земя. Мило. Ого. Ще бъдем кемблок. Хайде, дри. О, what? Това е очевидно. Видим тук. Така. Видим какви има. Ще се върна след като... Добре. Отново съм тук. Какъв е левел? Добре, той се опитава нещо да кара някаква ножица и аз не знам каква. Някаква странна. Добре, аз пукнах. Ого, е това. Ще да стой си. What? Exhaust. Така. Дръж се. Пич. Не. Давай. Може и да започна да снимам на Outlast. Не знам. Предлагайте игри. Ще снимам на тях. Ще ви чета коментарите. Добре, това просто не е възможно. Пълна пъщи. Те да не са толкова... О, what? Супер. Оф, почти детето. Бързо, газ.
И ако някой пита, Майнкрафт изобщо не ми е куп. Просто съм си го изтеглил от Замунда. Ако някой не знае как да се изтегли или нещо, ще има линк към описанието на клипа. Може да започне да играе и Текит. Добре хора, отново съм тук. Просто майка ми влезе и прекъсна цялата работа. Ще започна да снимам и с едно момче от моя клас. Може да ви го знаете от VBOX Security Show. Точно сега е момента да ви кажа да се абонирате. Добре, този... аз го ми... Така. Добре, как... Айде да ми е невъзможно. Ще играя с този повод. Да. Не е точно 99% невъзможно. Уау! Добре, няма да играем с него. Ще играем с този. Стига, бе! Как така, бе? Не! Добре, няма идея с този. Добре, как по дяволите става така? С този бъртън. Не. С този. What the fuck? Добре, ще играем с този мотора. Следващото. Май успях. Не съм успял. Не. What the fuck? Тиона. Така. Добре. Това може да е хубаво. Хо. Забава. Ако се чудите как изглежда така кръвта, после ще ви покажа прайсът на стройки. Айде. What the fuck? Ето си. Отдавна съм играл с него, така че... What? Добре, това е глупаво. Просто няма никакъв смисъл в него. Разрешаваш някакъв малък град. А какво ще правят малките хора? Също играе Angry Birds. Та-та-ра-ра! Виктори! Добре, това е последния левел, който ще играем. Леко. Браво! Така. Не! What the fuck? И след като мина левел... Добре. Няма да минавам, но просто ви показвам как се прави кръста да изглежда така. Влизате в Options и тук си увеличавате това, да пише в Bullet Settings и но тук може да си направите контролите както си искате. Добре. Аз бях Gameplay Videos и чао!